Здравейте, мили хора! Не съм ви виждал отдавна, но днеска снимах преди часове. И това е Drive a Hit. Не пускай клипчето. Дай на двама. И на той синьото. На синьото. Синьото бе натиснах. Не си, видях, че си натиснал футбола. Добре, така, ще играем аз срещу знака Amazon Gaming vs знака. При мен има пациент! Долу е! Убихте. Да, има пациенти. Въпреки аз обичам да снимам клип на Drive a Hit, но има кеф и тази игра. И защото аз бях най-силния в училище. What the fuck? Гумата те уби. Не съм бил. И съм. Аз съм сега с този големия камион. Не, what the fuck? Умря. Ако аз бях и тук паднал и ти умираше. Нет! Бих се пак. Стига, човек! Бима. Не си. Опа. Аз паднах. Не! О, как те бъсна. Не! Дай пак сега чекай, че имам реклама. Много мръсти с реклама. Аз имам само картинка. Виж, не мога да натисна. А по-бързо е, чакат хората да гледат. Да. Нова игра. О, фак. Бягай! Как да я злагах? What the fuck? Yes! И ми умряла е самоубиса. Аз ще стоя тук горе. Зачките ще те убият. Да, бе, друг път ти ще се самоубиеш тази лека количка. За количката точка. Един мой приятел на Soccer Hero, ако знаете хора тази игра за футбол, и той се казваше циганчето.bg. Той те и се казваш на нея. Аре, умря. На клона на вечерта. Лавата. И астероид. За файс. Yes. Ще ме биш. Чек, аз гледах твоя таблет и изобщо не подозирах. Как? Нула. Не, защото аз те стрелнах с патрона и ти се обърна. Аз съм синото. Също убия. Не, аз съм синьото. Не, аз съм със синото, бе. Абе, то наобратно, бе. Виж, аз съм от тази страна. И аз съм от аз. Помощ! Аз съм... Ей! Извън се мен! Помощ! Не, бе, Умря. за малко, е! Трябваше да съм във въздуха, трябваше да скоча. Лесно беше. Ау! Формула, аз казах, че формулата е слаба. Ама камиона може, ще загуби също формулата. Да, бе! Тоест формулата ще го удари, пък камиона не няма щит отгоре. Да, бе. Е, такъв камион ли? Или он с другия? Ей, този голема деца ти го ползваш. Значи. Как те прасна? Ама и формулата няма такова. Аз сега да видим една затапка. Аз стрелям, внимавай. Аз пък имам офроуд джип. О, как те обърна. Как се обърна, ама... как ги мога цели? Не ми трябва, че ще... Не! Мой приятел се казваше циганчето.bg на Хиро. Разбрахме вече всички хора. Да, аз мислих, че не съм казал. Мали! Ако тук бях умрял, ти печелиш. Направо беше уникално. Аз обичам всякако да... Не знам, не. Аз съм с тази синята количка. Мръ! Мъриш ли? Не, аз съм синя. Колко мъря съм? Аз съм синя. Какво е, човек? Двоен страйк. Мишка, бе! Кой искаше? Аре, мати се! Аре, отиди там, бе! Котичка. Ой. Там. Бокуци има, бе! Рези в лавата. Не, помощ! Не! Няма да. Господи мой. Малечко. Не умря. Аз съм Yeah! Тук при мен е по-добре.
Не! Казах ти, при мен е по-добре. Ама, ти, ако бях... О, бих та! Ел и аз. Не, аз та бих! Аз Аз съм та бих! последен Аз та бих! Кой е последен? Не си ти, защото отпада. Не! Да. Защо? Ама има така, има. Абе ще видиш ти. Аз ще имам заря. Уу! Ей, яч! Не, помощ! Помощ! Не! Абе, долу. Какво стана, бе? Се удари горе! Како е? С акулата. Дай пак. Също ви. Аз нямам реклами. О, какво? Исках да Умирай дам се. леко. Искам да дам леко назад да отида тук Пак ще долу. да умреш. Какво? Аз съм вълк. Пък ти с някакъв си циганин. Ау. Друй фахио. Капака. Аре, идвай. После по ухото. Бам! Ти пускаш за земята. Тази крава ще ми помогне доста. И ако имаш щит. Ти ще го вземеш. Чек, що не ми се падна зарята? Зарята не ми се пада никога! Те натисна. Както натиснах човек. Трактор. Ей, този пациент може да ме спаси. Не да ще спаси той бабата му ми трънкина. Не! Искам да го убия. Кой е? Пациента. Няма, той трябва да живее. Тук има бомби! Не трябва да умреш пациента. Той е грозен. Ама трябва да такова. Трябва да има реклама. Бам! Човек да знаеш, че вечер ще имаме много гости. Едното семейство не го познава. Как се въртиш? Да, и какво да направя? За да запознаеш, големия е 13 годишен, малкият е само 7. Къде бях ти на Тасос? Да. Той е много досаден, не му обръща внимание на малкия. Кой е седния? Да, той е на 7 години. Какво? Защо? Много е досаден. Защо? Е досаден е. Страх го е от амината, много е бавен. Бързина. По-бавен дори от тебе. Аз съм по-бърз от него. Да. Аз съм бързичък иначе. Той нещо колко е бавен той. Ще умреш. Много бавен. Как ти умре? Много. Например, колко може да обиколи вашата къща? За колко секунди? Или за минути? Колко? Ами може да обиколи само 2 пъти. Може да обиколи. И се изморява. Да. Умре. О, Боже, аз не мога да повярвам. 2 пъти да обикаля. Не, че ти ще умре. Ако умрях. Значи... Не искам да умра. Аз пък искам. Ама няма биш. Не се знае. Дай си една звезда срещу 4 звезди. Опа, няма се заяждам с тебе. Тръгвам се. Тръгвам се. Не! Този мотор е много як. Той... Какво правиш, брат? Защо бие куп? Не, Кой ще би ти или аз? какво стана? Какво правиш, брат? Нищо бъде. На футбол? Не. Добре, аз чакам. Я чакам. Аз чакам. Не го е пусна. На футбола? Аз съм с кое? Тун, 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 тун. Аз съм с синьото. Еми, аз съм с синьото. То те двамата еднакви. Как? Ти къде си? Испанец. Ти си испанец, аз съм... Аз къде съм? Аз съм уния с плюса, държавата с плюса. Автобол. Виж къде изходи, чакай, чек. Знам. Втори гол за мене. Знам като снимаме какво да направим. Не, няма да има гол, няма да има гол. Няма да има гол за мен. Няма да има гол да караш гол. Така, супер хора, той я изкара. Аз спаза на вратата. Не!
Кара пореден авто. Да, И да спираме клипа. Клипа спира, хора, уважаеми хора. Не, няма да... Не. Свърши. Вече няма да играеме. И край. Чао. Да ви е харесал този клип. Абонирайте се и пишете коментарите дали искате още видеота на Драйхафи, И на Майнкрафт, на знака и Amazon Gaming. Довиждане, хора. Това беше от нас, двамата, знака и Amazon Gaming. Чао! Дон, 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 дон.